през 1893 Даме Груев, Дамян Груев или Даме Груев, всъщност полага основите на една революционна организация. Като първоначално тя се нарича Българска Македоно-Одринска революционен комитет, а по-късно името се утвърждава като Вътрешна Македоно-Одринска революционна организация. Нейните учредители са всъщност български интелигенти от Македония, които възприемат много от идеите на национално-освободителното движение преди това. Волност на нивната идентификация, пак не може да влеземе во нивната глава. Тогаш много има влияние и пропагандата. Меѓу другото е сега во бугарската историография се спомнува само српска и грчка, а во македонската спомнуваме и бугарска пропаганда. Така што ние се идентификуваме, ја сакаме Македонија како што ја сакал Гоце Делчев, така. Тој ни е тој татко на нашата нација. Така што се идентификуваме. Основната идеја е, така е записано и в учебниците от 12-ти клас, учебниците за 9-ти клас също се казва, че тези организации възникват. Целта е да бъде извоювана автономия на Македония с цел по-късно присъединяване. Кај нас е създаване на македонска държава. Значи македонска автономия како преводна фаза кон създаване на македонска държава. На 2 срещу 3 август и Линден българите от Битолско се вдигат на бунт. Идеята на въстанието е автономия, като тя си остава като първа стъпка. Нали, последващо присъединяване към, към България. Во однос на Линденското въстание учиме дека е борба за създаване на македонска държава. Та е некоја колективна саможртва на македонскиот народ, која е еден важен сегмент при создавањето на македонската нација.